Така, имаме съдомиялна Siemens. Клиента казва, че я е закупил преди 2 години, чисто нова. Много е доволен от нея, но не работи добре. Какво правиме? Първо, влизаме в сервизния режим, за да видим каква е грешката на самата съдомиялна. В случая няма грешка. Това означава, че трябва да се разглоби цялата, за да се установи какъв е проблема. Майсторе, вика, моля ли да видиш тази съдомиялна, чисто нова съм я вземал преди 2 години, нещо не ми е добре, бе. Защо не фанеш да я видиш? Мога да нещо дребно. И гледах я за нещо, дали не е нещо дребно. Жалва се човека, че му не ми е добре съдомялната. И се налага да разглобиме помпата, да видим какво се случва. Значи, няма как да му измия тази помпа. Изпъкнете ги малко тия чини преди да ги сложите в тази съдомиялна, бе. А що не работи? На 2 години. Няма къде работи. Като се поизмие така вече, мога вече да се пристъпи към сглабане. След така направената профилактика, машината със сигурност ще работи като чисто нова. Малко информация на всички собственици, нови и стари, на Siemens и Bosch съдомиялни. Трябва да се регулират с колко сол ще пуска съдомиялната. Ако е много твърда водата, може 7. Ако е по-мека, като във Враца, 2-3 е достатъчно. Другото, което е пускането на гланца, фабрично е 5, но моето мнение е, че 2 е чудесно. Не е хубаво накрая да измил си чашите, да пиеш вино и да има остатък от гланц по чашата. Новите таблетки вече са 3 в 1. Най-хубавата програма на всички съдомиялни инвентурни Siemens и Bosch е автоматичната и задължително натискане на Various Speed. Времето така е 1 час и 30 минути. И старт.